BMX е начин на живот, в който си постоянно в период на развитие и в който няма върхна точка. Той те кара да се чувстваш щастлив, отдалечавате от вредните навици, поддържате в добра физическа форма и те учи на постоянство. Аз съм Христо Илиев, на 18 години, карам BMX от 4 години. Малко ме е яд, че не съм започнал да карам по-отмалък, но все пак се чувствам голям късметлия. Обичам да помагам на надъханите хлапета, на които им се кара, и се надявам те да вдигнат нивото на спорта в България. Искам да се развия повече от това, което може да се постигне в нашата страна, и се надявам един ден да се конкурирам с карачите, на които съм се възхищавал. Thank you.